Бурхан продължава. 20. 40. 60. Значи 60, 50, 110. Специално за Бурхан. Вечо. Опамвай се. Опамвай се. Стоп! Стоп! Ще дарява и мече с Озман Шепи. Да може да види и за тебе, разбираш ли? Той се казва номер. Второ се разсъкарама. Вечо, опал. Не ми се сърдиш. Моля се. Айде, Мечока. Кашваме. 80 лева от Мечо. Значи сега един поздрав за вас двамата. За Бурхан и за Мечо. И за Чевикото в Германия. Сава, България. Малко халзам. Мъничко. Allah. Yaşa be pralenge yaşa lelenge lavava Yaşa be pralenge yaşa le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 . Понеже момчето е възпитано и знае защо става въпрос. Маки! Фетко! Айде на чавале! Аки Фетко скъпи! Айде Фетко! Лори! Ама по-отделно няма да ви казвам, като каже един от маста, значи само не назвате. Айде Фетко!